нова коалиция Обединени патриоти. Както виждате, това е една коалиция, която е посрещна много добре от българските избиратели на президентските избори, само преди няколко месеца. И въпреки всички пророци и врачки, които обяснявате как коалицията няма да се задържи за парламентарните избори, това не се случи. Това се случи, защото ние убедено направихме тази коалиция в името на това да покажем, че има алтернатива на досегашния модел на конфронтация и противопоставяне. 27 години игричките наляво и надясно доведоха до това, че нацията е разделена на враждуващи лагери и затова вина имат партиите, които го направиха. Тези, които и днес продължават да обясняват, че едните са десни, другите леви. За съжаление, тази кампания наблюдаваме същата тенденция. Още по-голямо съжаление наблюдаваме, че някои от медиите се опитват да обслужват тази игричка, да правят дебат само между ГЕРБ и БСП, да поставят нещата, че едва ли не извън битката ГЕРБ и БСП няма други. Показахме на всички, включително на тези медии, които сега се опитват да го правят, че има алтернатива и ще го докажем на тези. Ще докажем, че ние се борим не за третото място, което всички ни дават, а се борим за едно от първите два места. Съпредседателят на коалиция Обединени патриоти НФСБ „Атака“ и ВМРО Валери Симеонов бе категоричен, че партиите, с които коалицията няма да води преговори, са протурските като ДПС, ДОС и техните произволни. Не българските партии са ДПС, ДОС и техни производни разни или коалиции. Недопустимо е коалиция, която поставя първостепенна задача отстраняването на тези протурски партии от властта, въобще даже да си помисли за каквато да била форма на сътрудничество, подкрепа или каквото и да било. В момента трите политически сили НФСБ, „Атака“ и ВМРО подготвят своята програма за предстоящите избори. Неделя, 19 февруари, политическа партия „Атака“ ще почете паметта на Васил Левски в споменателен митинг в София.